Здравейте хора, продължаваме да играем на Dungeon Bliss, да стигнем до боса. И както казах в първия клип, тук е Пачи. Абонирайте се за мен и за нея. Само да не е глупост, що няма да правим клипове за тебе никога. Браво. Аз вече не се отказвам от това. Абе, назад! Ние отзад дойдохме. Ние отзади дойдохме вече. После като мине дънжена, аз ще си ида в къщата да си купа нещо. Това не е баш диамантов цвят. Не е диамант. Диаманта е такъв като ръкавиците. Моите. Какъв е диаманта? Баш такъв. Да, ма баш твоя... Пак Майнкрафт. Това Майнкрафт ли ти е? Аз се сетих какво да направим на Майнкрафт, бе. Вивай, леден клипър! Забоден с меч. Ама това няма да мога да го снимам, защото много влаги. Значи, аз и Иво Бисеров в YouTube е Дарко БГ. Той е създал сервер Buttery Life. И ние играеме. Аз си направих диамантена кирка и меч. Багна нещо света и ме пратил някакъв равин или там какво беше. И паднах в лавата и ми отидоха всички айтеми. Знаеш ли аз какво правя, за да си взема диамант? На мой си сервер, от креатив прехвърлям се на духче. Пишем GameMode 3 и ставам духче и търсим къде има диаманти. И после се превключвам на Survival, пишем GameMode 0 май беше, да, 0. Много го искаш. Аз знам мод за палатка, ама на мен не ми става. Знам мод за много. Да. Добре. Значи ела от другата страна да... Чак. Хора, това беше всичко от този клип.